Здравейте, приятели! Днес ще играем Escape Tsunami for Brain Rot в Roblox. Ще играем админа билд, ще ви покажа какво съм взел и целта ми е да ви забавлявам, така че директно ще ви включа, когато почне админа билд. И админа билд започва след по-малко от минута. Онера на играта току-що написа хай хора и аз сега ще фюзна 3 Brain Rot да видя какво може да ми даде тази машина и даваме джоб 87 000 трубички, което е много добре, който не знае. Като се сложите в тази машина, тук взимате някакви Brain Rot от кома нарядка, слагате ги, просто максвате ги, ако можете ви. Не е нужно да си дадете всички пари, но давате парички и просто после взимате някой добър Brain Rot Celestial, слагате го тук, плащате и може Brain Rot ви да, то даже е потвърдено, че Brain Rot ви ще стане поне малко по-добър и ето е моята база. Ето тук. Това ми е първи етаж. Ето, онера на играта пише I think most people have already seen the spin whale. Между другото, това е колело, където като събираме токени, това са от специален евент, може да завъртим колелото и да проверим нашия късмет. Happy Valentine's Day, днес е Свети Валентин между другото. Честит Свети Валентин на хората, които гледат. По принцип, ако ще чудите... онера на рестарт на серверите. Ако ще чудите какво става на този админ билд, буквално създателят на играта, ако така трябва да го кажа, влиза в негов сервер, където е само той или с някои негови приятели и пуска евенти, например, така ще го кажа, на малко по-български концерти, изпълва някакви много добри Brain Rot, което това е много добре. И е 2 пъти в седмицата, един път в събота в 7 часа и други път, ако не се лъжа, ще беше сряда от 10:30. И сега просто чакаме да започне някой евент или да спалне нещо хубаво. Между другото, тук ми показва след колко време ще се спалне нещо гарантирано, ще се появи. Тук ще се появи Candy Event след 4 минути и Brain Rot Frenzy, ако така се произнася, след 14 минути и 2 секунди. Така, между другото, игра с един мой приятел, ето това е неговата база. Има доста добре неща, което за него е доста добре. Ето тук. Има много добре неща. Лично аз му ги оценявам доста добре. Базата му е на 4 етажа, както и моите, но моята не е запълнена с толкова много неща. И да, хора, сега просто чакаме да спомня нещо. Хубаво ще изключи, когато има нещо интересно. Между другото, хора, забелязах едно ново нещо. Тук има машина, която нямам си не идея какво прави. Be My Valentine. Странно, ще я тествам и ще ви кажа какво прави. Хора, вижте, между другото, моят приятел се казва Сами, вижте какво получите. Ако просто това е супер добро, 396,52 000 трубички на секунда, дък. Много добре. Интересно защо още няма никакви евенти, чакаме. И за да не ви скучно, ще ви включвам просто когато има нещо интересно и така. Хора, тък му спрях записа и вижте какво ми даде. Esocxecala Celestial, разбира се, с геймър мутация 544,46 000 трубички на секунда. Пари. Това е вече най-доброто, защото аз имам тук един Divine UFA, който прави 349 000. Няма да казваме цялото, просто така. Тук имам Есока и това вече ми е най-доброто нещо. Ако се чудите как съм го взел, не се спомням нито нищо. Просто взимате някои Brain Rot от просто 2 common, максвате и колкото можете. Айде, не да се супер макс, ако нямате толкова парички. Слагате ги, взимате някой ваш Celestial или и просто плащате и така получих моя сък.
Все още чакаме, минали са вече 7 минути. Няма нищо. Очудвам се. О, между другото хора, вижте. Забравих да ви кажа. Вече може да скачаме на високо и има ново колело за Свети Валентин. Ще има евент със сигурност, ще се съберат такива монетки и чак тогава ще може да го завъртите, подобно както на геймър колелото, на UFA. Да, нещо такова подобно. Оунъра на играта е активирал Speed Boost, което значи, че сме малко по-бързички, и Jump Boost скачаме така, което е супер добре и сега ще ти да го тествам срещу някоя вълна, например. Хора, добре, окей, не го правете, пак ще го тествам, защото става това. Да, умирате, това не ви помага да прескачате вълни, което тогава ще има да скачаш малко странно и да, включвам се, когато има нещо интересно, пак казвам. В момента Сами фюзна тук и беше скамнат от машината. Имаше бобит от тракторите, мисля, че беше 400 000 и му даде само покажи което даде. 26 000. Как, пак казвам, не е на 100% сигурно. Но да, ето, аз получих, да, в принцип може да ви даде и на мен ми го даде, което е супер. W. О, супер. Просто перфектно. В момента, ако искате да ви демонстрирам как се прави, да вземате някакъв род, не е важно какъв ще е, просто някакви два. Използвам автокликър, да нека. Просто не натискам мишката и тя натиска. Ето така, ще видите, ще ви демонстрирам. Няма как да натискам толкова бързо и да. Това е автокликър, така по-бързо просто насам брейнротите, за да поне да ми е гарантирано, че брейнрот ще е макс левел. Добре, ще е може би левел 200, но не е сигурно. Тук така се прави, взимате тези два. Ето тук аз ще взема моя дък. Идвам на машината и правя това. Така. Нещо стана, което е супер странно, има някакво състезание. Окей. Интересно. Go. Странно, бих казал, че е странно. И да, точно това се случва. Повечето пъти. Тази игра никак не ме харесва, но нека видим какво ще даде. Да. Сами спечели състезанието. Сами какво получи, мога беше да ви кажеш. Еха! Селестрио, нов Селестрио. Някакво прилепче, което е, бих казал, интересно. Ако може да го задържите или да го пуснете за фюз, както вие си прецените, аз ще направя това. Молах нещо добро и да, в повечето случаи дава по-тъпи неща. Но не гарантирам, че все ще ви дава тъпи неща. Ето, и демонстрирам така. Повечето добри неща, както и сами, може да видите базата му, той ги е взел с използване на този метод. Така съм направил и аз. И се надявам сега да получа нещо добро. Спам агейн. Този човек се побърка. Нямам си ни идея. Мисля, че ще има отново състезание. Сега ще видя. Аз тук си фюзам неща. И в принцип по някой път зависи от ето тази цена. Ако цената е супер малка, значи ще ви даде нещо тъпо. Сериозно? Окей. И... Боже! Добре, не всеки път не ми даде нещо много добре. Сами къде си? Ако си... Да, виж какво ми даде. Някакъв супер добър джоб. Мала, това е скандално. Това е скандално. Имам някакъв джоб 24. Пускам го.
Ще има отново състезание. Аз съм с вини на бомбандира в ръка и решително. Не. Не! Когато ви казах, че ме мрази, вие не ми вярвате. Между другото, сами нямам си ми къде. Аз правя така. Не! Играта ме мрази, факт. Факт, играта ме мрази, познах. Нека видим. Защо ви поне работи? Айде, малко страничко не работеше. И атака! Нека видим. Ще ми вземем. Ще изчакам тук. Пас, твои. Аз влизам тук и чакам просто. Сами винаги е първи. Дали ще го взема? Играта наистина ме мрази. Супер, той изчезна просто. И това е шанс да се случи. Просто Брайн Рот да изчезне. Което Онър на играта го добави. И това е доста тъпо, бих казала. Защото освен, че имате таймер, вече брейнерите могат да бъдат изригнати с гейзър и може просто да изчезнат. Така става. Това се е случило много пъти, когато, примерно, се е спамнал Селестриал Локи Блок. Ако не знаете това е Селестриал, може да ви даде, т.е. би трябвало да ви даде някакъв Селестриал и той просто изчезва. Да, случило се. Сега ми пише нещо. Ще отваря фюз. Я. Между другото, не знам дали ме чува сега. О май гад! 839 000. О май гад. Скандално. Бих казал скандално. Сега ще правим с моя. Мале, ако бъда скандал. Will you be... Какво? Какво му се случи на задателя на играта? Побъркали се. Така. И малко да... По-бързо да си го махна. Казвам. Бум. Аз отивам напред, спавна се Селестриал. Тоест не Селестриал, такъв бронерод, като ви дават парички. Може да се каже на Селестриал арена. Това няма да го махне. Това въпрос вече. Има между другото вече джамбони. Добре да ви кажа. Аз просто правя. Бизонте. И да, в повечето случаи така се случва. Да, и за това не казвам, че не харесвам Escape сега ми фигуриране, но... Какво се случи? Имаме кътсин, нека видим. Еха. Какво? Нов брейнрод, предполагам, и защо скина ми стана черен, нямам си на идея. Хора, това май е новия евент. Премища... Да. Съвсем нормално. Да. Хора, това е Кенди евента, не очаквах... Само 30 секунди. Не очаквах да е толкова малък. Говоря за времето. Не очаквах да е толкова малко. Вземете ги те парички. Монетки, всъщност, извинете. Защото те са ви за колелото. И така ще може да го вратнете, разбира се. Селестриал. Спална се Селестриал. Чакай малко. Емералд Кенди Лъки Блок. Сами взех Емералд Кенди Лъки Блок и го отварям. Може да, между другото, отиди. Той сега ме чува, просто е малко просто срамежлив и не иска да го развива. Така че може да го надъхте в коментарите, да напишете нещо за сами. Дали се справя добре в играта. Тук продължавам да си вземам монетки. Сами отива за Lucky Way. А между другото, мисля, че първата нова вълна, която бяха добавили. Може да ми правите в коментарите, ако лъжа. Казах лъжа. Не, наистина не знам. Ако греша, имах предвид. Сега...
Така, къде? Ето го! И просто бягай. Сега ще го отворя и ще ви покажа какво може да ви даде там. Emerald Candy Lucky Block. Нека гледаме. Виждам се Strawberry Elephant, виждам... Да, разбира се, най-лошият секрет, лично казано. Но имам още един, нека видим. Може да ми даде тук, дано да е Селестрио, please. Селестрио! Еха! Добре, ако го максна, говорим, го направя почти макс левел, това ще е много. Есока ще бъде доста добър. През това време ще се кача тук и просто ще направя така. Да, това е една от опциите. И да, пълен макс, но виждате тук Есока е слаб, за това ще направя. Еха! Мала вижте какво съм я взел. Нещо Есок 664, аз пък квадрилиона хиляди турбички, което е много добре и мисля, че съм ще справя уникално добре на тази игра. Тук време е да фюзнем, да видим. Tsunami has spawned one admin. Само отивам за админ на кубота. Между другото... Да. Разбира се. Просто разбира се, играта много ми харесва. Сами, между другото, може да отидеш за Lucky Block, ако искаш да го вземеш. Така аз през това време ще максна свини на бомбандира и ще фюзна. Няма и да се чуда, ако насаме мод... Аз вече имам Job, Emerald и Сок. Emerald. Между другото няма да се чуда... Вижте. Даде ми е Сок, 270. Преди тук има... Админата го админ блока. Време е да го отворим. Така. Какво може да получим? Нека видим. Тази мечка, която прави. Да, добре. Явно може да ви даде това. Сами в момент на разочарование. Получих админ фрули. Боже. Слагам фрули. Цунами... Слагам... Мала си разбих главата. Слагам свини на бомбандира. И този 170к. Мисля, че прави малко. Хора, ще рискувам. Рискувам 3 билиона. Би трябвало да е много. Връщам се. Най-доброто нещо за фюзване е, може би, най-добрата рецепта е 2 Common Brain Rot на макс и някакъв Селестрио, който прави примерно 100к, за да може да... Пак казвам, не е гарантиран, но имате шанс. Ето сега да видим. 3 билиона. Моля. И да. Точно за това ви говоря. Не е гарантиран. Есок 156. Имаме някакъв стенчи. Нобини какени. Странно. Между другото искам да ви спомня едно нещо, да ви кажа. Да ви дам информация. Тази вечер има админ абюз на стила Brainrot. Предполагам, че много хора от вас играят. Преди пика, много хора са играли на админ абюз 35 милиона. Да, точно така. Игра като Fortnite е достигала едва 8 милиона, някаква Roblox игра. Представете си, Roblox игра е достигала 35 милиона. Да, хора от света. Хора от целия свят, което е наистина много добре за Roblox игра, даже повече от добре. Така че сега нека видим какво може да ми даде тук. Предполагам нещо добро. Далеч съм от истината, че може да е нещо добро. Ще запазят... Аз съм накълтирах, ще запазят това лесно. Сега ще потърся малко толкова нещо да събера, за да мога да завърта колелото и някакво сърце. Тези, не знам какво правят. Има оби паркур. Между другото, вижте. This door is for one time zone, give a brain rot to someone. Каквото ще се ударя.
and have them accept your Valentine request. Това ще изкарах и също. Така, и вече имам токените за колелото, така че нека фюзнем и аз пофюзнем. Го завъртим и нещо добро. О! Не. Лос Тралалеритус. Ми Космик. Даже по-зле и от Селестрио. Сега продам ги. През това време може би ще отида към края на мапа. Ще чакам нещо хубаво да се спомне. Така, предполагам, че може би... Мислех, че може би щях да я прескоча. И щях да го направя, но ето, че не. Така че втори опит. How much candy are you guys at allergic? Already. Sneaky way. Влизам тук. Добре. Така сами. Сега има таен вход, откъдето може да влезеш и да направиш паркиране, защото мразка в тази вълна, скромно. То е на, сега ще ви кажа, на Legendary-ето. Така. О, хора имат кенди блокове, така че взимайте ги. Викайте вашия приятел, вашият най-добър приятел и елате в Escape to Knife Forbidden Road. Направете тази тук машина, бъдете Be My Valentine и има два кенди блока. Нека видим. Да, най-топ. Пак ви казвам, не е гарантирано, че може да ви даде нещо хубаво. Да, може да ви... може да ви даде нещо хубаво, но в повечето случаи е елф. Мисля, че има още... Аз мислех, че паркур, но не, просто там стоп, който взимате си пред аз си пред този блок, Candy Lucky блок, така че не. Така. Тук. Отивам към Cosmic Ramp. Тук няма ни... Предполагам, че е тук. Uncommon? Правим Uncommon. Ето блок на Селестрио. Нищо интересно. Така че се връщам надолу и ще ви кажа в моя сервер след колко време ще стане бранерот. Какво блок? Какво стане тук? Нямам се да има батут. След 3 минути Lucky Ways и те са след 3 минути. В момента искам да направя още един фюз. Насай му е дал ESOC 511, което е скандално. Така, пуснем си моето алесо тук. Моля, тази Sneaky Way. Тази вълна е много гадна. Лично, за мен, може би най-гадната е тази, която е синя и се вижда ту наляво, ту надясно. Забравя си името, съжалявам, но лично за мен тази вълна най-много не ми харесва, защото когато я добавиха и играх, просто чудихме къде да тръгна. Отиваме към машината. Слагаме и 506 милиона, дали може да вземе нещо хубаво. 209 000 рубички джоб. Окей. Си сложа. Тук ще взема сега този джоб. Докато чакате няма евент или нищо, не се спомня, може да правите това. Маля 1 билион. Ето тази вълна, която мина преди Lucky Waves да мине, беше тази Candy More, разбира се. Да беше вълната, за която ви говорих, че най-много не харесвам. Така. Отивам горе. Там.
И да видим дали може да ми даде нещо добро. 3, 2, 1. 594 хиляди турбички бизонте. Ето за това ви говоря, че е много добро. Така че още едно добро нещо към колекцията ми. Сега имам джоб. Слагам го ето тук. Така. Ще взема. Между другото, не знам кога ще се спалне Divine Lucky Block. В принцип на всеки админ да се спалне, колкото знам. Така. Опа, ще ми се вземе. Вести Селестрио. Там е очевидно е по-бърз. 6 секунди. Взема ли Селестрио? 30 секунди. Супер! Бих казал супер, паднах от мапа. Не знам как. Това е много готин бот. Да, просто гениално. Да паднеш от мапа. И да се самоубия. Не знам как се пада от мапа. Има бъг в тази игра, което е гадно. Да, тук. Medium wave. Може би ще да успеем. Не искам да рискувам. Продължавам напред. Brain Rot Frenzy се стана. И да, изчезва. Взех бизонта. Бизонта, което може би ще ползвам за фюза или ще се апгрейдне, ще си го ползвам в базата. Така че нека бягам с него. Моля, какво е това? Какво е това? Предполагам, че е някакъв нов Brain Rot. Какво беше това? Пускам да съм бавен и... Окей. Странно. Искам цялото литера, така, готови сме тук. Ще вземем пипикорни, така. Макс. Готово. Хора, между другото, докато гледате това видео, ще съм ви много благодарен, ако ударите палец нагоре и се абонирате за канала, за да може да ме подкрепите да правя още такива готини видеа. И нека да видим какво ще получи от тук. 463 хиляди джоб. Сахур. Candy Event has start collect candies. Разбира се, няма как да се сравнявам с Сами, той има някакъв ненормален лоб. Селестрио. Ще стане в края на мапа, хора. Отиваме натам. Между другото, напишете в коментарите коя ви е любимата Roblox игра. Мен ми е стила Brain Rot. Лично казано, много ми харесва това. Админа биосовете, нямам търпение, просто стане събота и да играя. Това ми е буквално любимата игра в Roblox. Да, и Escape Tsunami. Двете игри са ми най-любими в Roblox. Escape Tsunami. Не! Май. Escape Tsunami стила Brain Rot са ми. Да! И това е бъг, който може да изключа. Този прави 44 хиляди турбички. Да видим дали ще може да... Ще има още левели за да апгрейдна. Гениално! Ако сега, просто гениално. Стига. И да, и това може да се случи. Защо не? Джоб. Мразя ги тези вълни. Така, взехме джоб. Нека видим в момента дали може да го апгрейднем. Ако може да е много добре. Не, за това... Или той ще е следващия фюз. Сега ще фюзне бизонците. Тук. И ще изчакам малко за самата. Тинчиз.
един тал перифера. Така. Качвам се горе за 15 път и ги максвам. Какво ли ще ми даде от машината? Нямам си на идея и не представя. И... Супер просто. Това направих хиляди. Просто минавам. Между другото, хора, пишете в коментарите, ако искате поредица още видео на Stumble Guys. Ще се постарая да качвам, ако искате. Така. Сега ми навика да... О, ще отваря машина май. Не. За да може да отида в портала да вземем Lucky Block. Той беше точно тук. Да. Да. Между другото, ако сте се апгрейднали Керри апгрейда, може да вземете това блока. Нека видим. Какво ще ми даде? Поне да ти! Дано да не е секрет, че. Поне да не е секрет. Супер, секрет. О, мъгъна сами му даде сок. Ами, наистина, ако трябва да съм честен, сами има голям късмет. Какво стана с коментарите? Така, окей, правите. Ще го пробвам. Sell this brain rot. Yes. Сега го имам есок с колон. О, хора, правя нещо. Рискувам. Чек. Хора, рискувам. Взем този лили. Тук ще глишна за втори път. Тук ще сложа някакви брейнроти, апгрейдните. Може ли още път просто да не взимам, да си взема от моята база. Така. И... какво е това? Така, прецаках се много. Полупо семафорини. Маля на се модел 358 бизонte Джупитерен. Браво, него. Това се връща в машината. Това аз направо ценам да си взема предите два комуна за машината. Ставам тук и да видим. 3, 2, 1. И на мен ми даде бизонте. Чекайте, самия тук. Ще вам покажа какво ми дава. Да, това се случва повечето пъти. Истината е, за да го правите, просто джойнвате отново. Левката джойнвате, за да ви се прави, защото гличва. И ето го отново. Не се е делитнало или нещо такова, спокойно. Какво? Видяла ли тук? Този създател на тази игра. Хора, понеже сега няма нищо интересно, ще ви пусна, когато има нещо интересно. Хора, без коментар виж какво ми дадат машината. 495 000 турбички бизонта. Тази машина лично за мен е много добра. В момента ще направя едно нещо. Ще си фюза болбито тракторите. Това боли. Да, боли, защото мога да ми яде нещо. Ако, между другото, мисля, че имаш шансове да ти даде строубери. Не съм сигурен, мисля, че има шансове, защото се води дивайн. Да. Целта е
Слагам го тук и просто се надявам да видя Divine 500 този път. Вземам Лирили. И да, не стане за мен. Колко път ще ме дари вълна? Така, ето вече взех. Между другото, валутата, вече такива зелени парички, се е сменила в ето така. И вижте, за да получавате една турбичка равна на 999 сиксилиона. Представете си. Колко е? Сега му е дал Job 297. Това не е здраво. Нека видим. Моментът наистина. Взимаме тези за приятелчета. И дано. Така. 3, 2, 1. Омага! Тази машина наистина върши много работа. Хора, Дивайна ми даваше 333 000, така ще кажа. Някъде толкова. 339 000 мисля беше. Вижте! Милион! Аз съм в шок. В буквалния смисъл. Омага. UFA Divine. 17 милиона на секунда, хора. Скандал. Това е много. 24 минути ще стане Brain Rot Frenzy. Ако така се произнасям. В момента ще събера малко монетки, за да мога да отида обратно в левата. Поне ще се опитам да ги събера. И да, евента свърши, така че няма да мога. Ето колелото. Между другото, ако някой оцели ето това или ето това, е голям късметлия. Също и ето това. Да. Селестриала може и да се оцели, не е толкова трудно, но тези две неща са супер трудни. Все едно това нещо. Това е по-рядко от Lost Secret в стила Brain Rot. Ако сте играли и знаете от Secret Lucky Block какво е най-рядкото нещо, това е по-рядко от Lost Secret в стила Brain Rot, защото това е 0,1%. Там е 0,5% е Lost Secret. Така че това е по-рядко. Нямам си идея. Това е какво? Secret. Това е Кини мама. Вълна. Маля. Хора. Казах, че ще ви включим, когато стане нещо интересно и се спалне нещо добро. Сега ми фюзна неговия Дивайн. Дараме Селестриал, което е малко ел, или поне мисля, че фюзна неговия Дивайн. Малко ел, но вижте колко прави. Аз казвам, че този човек, именно Сами, ако не получи от Divine Lucky Block Strawberry Elephant, не знам. Да, получих Divine 1 340 000 турбички на секунда, което с Friendly Boost е 17 милиона. Но и сам има много късмет просто. Между другото, в момента има състезания, хора. И нека сега ще ви покажа каква е наградата. Ако спечелиш клиент, тук чакам, не мога да вляза там, където пише Випро, защото аз съм с обикновения вид. Чакаме. Тук. И да, това е какво? Секрета. Това видяхте ли? Как умре? Странно. Нещо, което исках да ви кажа. Видяхте ли какво беше за наградата на Селестриал
Secret. И беше супер минимално. Спомням се в Brainrot Frenzy. Сами спомням се Brainrot Frenzy, ти на там. Малък, да съм мръв. Дък, май. Да, дък. Не. Изчакай. Бега, за. Като изчакам. Между другото, има секрет Brainrot там на секрет арената. И искам да ви покажа нещо от шоп. Само за секунда. Аз пък да бъда. Стоп. Това не си заслужава. Защото тези Brainrot ги има на секрет арената. А тези Brainrot буквално са едни същи. И тук няма Селестър за купуване. И буквално правят точно толкова пари, колкото са най-обикновените на Селестър арена. Така че лично за мен това е малко на ел. Money Lucky Box, сами Money Lucky Box е спавнал на Селестър. Не знам дали ме чуеш. И Селестър май, Lucky Box. Аз пък Селестър Lucky Box, Селестър Brainrot. Дали ще му дари? Ето, за това ви говоря, когато сте се апгрейднали кери, да сте силни и здрави, това прави. Просто не че сте по-бързи, дава ви да носите повече неща. Аз съм да апгрейдна на 6 лева, което е макса. И мога да нося, мисля, 6 неща. Сега съм вече, чакам тук малък с спомня. Най-бързата война. Не с лицето на дяволчето. Ще е много зле за мен. Супер сло, супер. Ходим си най-нормално и чакаме. Направо ще я включа, когато отварям секретовки блок, Money Lucky блока. И хора, отварям Money Lucky блока. Дано да е нещо добро и сериозно даде ми Rainbow, ето, поне тук пише, Rainbow 6-7, бих казал много траш, като Brainrot е много траш. Добре, отивам на машината да фюзна тук някои Селестрови да видят дали ще имам късмет. Взимам това бизонта, пъхам го и ще взема отгоре на още един джоб мой. Да, това взимам и сега да видим 2 билиона точка 07 след 3, 2, 1. Джоб, окей, джоб, 271 хиляди турбички на секунда. Бих казал, че е много добре. Вече Brainrot съм после ми преди. Ето тук само май този не стана да... Защо не ми дава нещо? Стана. Тогава остава ми кой само да си фюзна. Ето този тук джоб. И да, нямам още. И вече имам буквално цяла база с добри айтеми. Най-вече Дивайна ми, хора, който е скандално добър. В момента чакаме да видим дали не... Между другото, забравя да ви кажа. Има паркури, място с препятствие, така, ако искате да ви кажа на български, където ако го минете, получавате Money Lucky блокове, забравя да ви кажа, той има минута. Значи, първият е елементарен, ето, казвам ви. Втория, има втори и трети. Втория е малко по-труден, аз вече не мога да го мина, много е труден. А третия е ненормално труден. Да. Просто гениално, умрях. Там. Имам 53 сходи. Сега ми пише ала. Точно сега не мога. Да видим.
Окей, разбира се, че ще умра втори път, казах, че е лесно. Не е лесно. Така ще пробвам. Знаете как умрях в стила Брейнрот. Защо в ума ми се върти постоянно стила Брейнрот? Имах преди, че там да се извинете. Ще пробвам така. Няма да го мина. Не. Отказвам се. Така. Просто се отказвам така. Омага. Не съм му е дал есок. Сами е получил есок. Скандално. Просто скандално, хора. В момента чакаме. Money event ще има тон след 13 минути. Тук даже не имам Money job и още един job. Предлагам ви да ги физнем. Пробваме да видим какво се случи. Сруда. Да взимам. И направо ще я включа, когато ви показвам какво съм взел от машината. Моментът на истина. 3, 2, 1. Да. Бих казал доста тъпичко. Така че го връщам обратно в машината и ще влизам, когато не дойде в нещо добро. Тук се чакам в момента. Дали нещо хубаво спълня, нямам си идея. Така че ще включа, когато спълня нещо хубаво или онъра на играта пусне някой евент. Хора, в момента взимам 2 комона за машината, за да направя фюз и нещо, което разбрах в момента от сами, че ще си фюзне двата дивайна. Ако в момента получи се Робер Елефант, няма да се отиде. Не знам дали може да взема от машината, но мисля, че да. В момента просто не знам как и какво ще му дадем. Аз ме фюзвам Алесио и Венобините на Макс и... Окей, бизонте 161 000. Добре. Бих казал добре. И... казано вече... целият ми първи етаж... Да, само първият етаж, защото тук не остава един Брейнрот, е с добри Брейнроти. Сега само този ми остава и всичко е реди. Ще почакаме дали онъра на играта ще пусне някой евент или нещо. Ето го момента наистина. Сами фюза. Да видим. 2 дивайна, 839 000, 399 000 дивайн. Моментът наистина. 606 000 бургерини, биарини. Може би малко е, защото той сами сложи неща на стойност 1 милион. Така че... не знам. Сами е наел. Да. Може би малко се скамна, но... Мале, сами се пречака. Защото ако трябва да смятам, аз сложих някакъв диван, който прави 300 000. Вече имам 1 милион и 340 000 дивайн, което не е зле. Обаче сами сложи 2 дивайна на стойност милион и няколко общо двата и получи между 600 000. Сами се пречака. И да, хора, мисля, че това е целият админ бюс, свършил е. Така че, много ви благодаря, че гледахте това видео, хора. Лайк нагоре, абонирайте се канала и това беше от мене. До нови срещи!